Здравейте, страшно се страхуваме, че мършите престъпниците, изродите, този директор, сектант, садист, тия мръсни престъпни, това не са корумпирани полицаи, това са тежки наркомани, които използват уреди за мъчение. Цялата пътна полиция, тия, които ме обарваха мене, световно известният човек със сестра ми, семейството ми, с моженето, уважението ми към хората, най-главно не съм взел живота си. Освен на семейството ми, на най-добрите ми приятели, една стотинка не дължи на някой. И Бог да пази близките ми. От 3 седмици изродите, тъй като са разкрити директор, сектант, мършите от себе. Кои сте вие, бе, кенефи, дусани, мръсни, селски мутри, станали ми? Изродите пандищи с досиета от Бургас до Майами сте ми станали. Корумпирани полицаи, това са зверства, мъчения, побой, директор, сектант и мършо мръсна. Ти изрод, садист, тежък наркоман, изчадил тада, дето използват тия твари срещу човечеството. Както и нищите корумпирани, ще връщаш и ще ревеш кенеф. Значи за 3 седмици си избили почти цялото ми семейство, намърдали се в имотите на всички. Изродите, циганите от шайката, Гоце Делчев с колата на сестра ми 3 пъти я развлачваха. Сега нямаме вести, не да Калчева Ненчева, Лора Иванова Ненчева, Румена Георгиева, майка ми, Иван Ненчев, зет ми, Златеви, Грозданови и Антония и Нели Цоневи и децата им. Само да ви кажа, директор, сектант, на тебе, Радев и вас, мършите, четвърто же, само нещо да се случи на семейството ми, както имаме записи мърши. Как влизате да крадете от къщата копалета мръсни, как вашите сладоранки и парсалани с окличките, топчетата и чеветата в къщата ни. Мен да задържат изроди престъпни, да могат да доубият зверството над семейството ми. И само да ви кажа, изроди престъпни не са спрели да развлачват семейството ми. Вчера, както видяхте, ги хванахме. Така, Радев, и на тебе малумен изрод, и на вас гламави тежки наркомани, селски пръчки и изроди от тада. Дамски бабаици да пребиете вие изроди, трусани. 80 сантиметра женичка, 20 кила. Какви мъжи изроди сте вие, бе? Елате ми да видите къде ще ви вържи изроди мъсни и къде ще ви навър уредите за мъчение. А ако нещо се случи на семейството ми, ти, Радев, вие изроди мъсни, ще ви разчленим. Слава Богу, този път не съм сама и близките ми са с мен, както пристигнаха от чужбина. Много благодаря. Интерпол, полиция за Киев и Русия. Бог да ви пази, благодаря ви. Развлачваха я в чудовищен вариант, все по-жестоко се опитва да ни убият. А ако нещо стане мърши, мръсни, вие кенефите, Гоцеда, как ще карате колата на зет места ми? Какво ще правите вие в нашата къща, бе? Мърши престъпни. Да ви вържи и вас за стълба дамски, бъбрите изроди престъпни. Ако директор СДВР ти изрод престъпен, дето 2 пъти го предаваме тия изроди от СДВР, защото вместо помощ докараха циганите. Знаете историята, да не ви губи вашето време. И почнаха жестоките зверства, побой, мъчение. За 1 година мъж и мръсни с Чадър, Радев, мутри. Разбира се, Бойчето. 15 от големите болници, Пирогов, съд, затвор за вас, изроди престъпни, че зверствахте на семейство ми, че покривахте, че ни дадахте достъп да влезем, че чрез документална измама сте изтрили агенето на сестра ми. Както, разбира се, цялата пътна полиция, СДВР без висшите, разбира се, криминална, икономическа, 15 телевизии и едни бездушни изроди. Ако моментално изрод престъпени вие, кенефите, Радев, моментално не освободите семейството ми, не върнете стотиците хиляди левове изроди престъпни,
и невинните собственици лица. Ще ви разчлениме публично с този материал, само да ви кажа гламави изводи. СДВР, Антим Тигламав Садисло, дето хората тръгнаха да ни трепят и да бутат трамвая, защото си извод и престъпни. Та с тия кенефи, 6-4 мотрите Гоце Делчев изводи престъпни думи. С този материал, в който се виждат сестра ми, племеницата ми, леля ми, в чудовищно състояние, вечерта развлачиха в Гоце Делчев. Сутринта изводите мръсния развлачваха от бизнес център Сердика. Ако престъпни копелета мъсни, моментално не спрете зверства. За последен път ви казвам, Радев, и на тебе, мършо престъпна и на вас изводи, дето 2 пъти ви предаваме. Кои сте вие, бе, мърши, мръсни убийци, кенепи, насилници, наркомани изводи, които използвате твари срещу човечеството и сте с смъртни присъди от най-тежките инстанции, институции. Нали, разбира се, Фебер, Атланта, Джорджия и ЦРУ, разбира се, са в същата схема. Слава Богу, че останалите не са. Моментално да връщате сестра ми и семейството ми, защото те изводи престъпни, Радев, вие, цялата държава, въздуха и смъртни присъди са ти затвор за вас. Моментално спрете зверствата, освободете семейството ми, да не ви избием изводи престъпни. Публично и, разбира се, да ви пратиме в ада. По най-законовия начин с цял свят за гърба. Моментално освободете Недакалчева, Ненчева и мърши мръсни от ада, ако видя повече да развлачвате сестра. Вие, чеветата, колачите ви отидете моментално на смъртни присъди, останалите в затвор за длъжници. На вниманието на цял свят изводите СДВР Антим, почти всяко районно, 6-то, 4-то, 1-то, Красно село, Павлово, 15-те болници, Пирогов, смъртни присъди за вас, изводи престъпни, че ни спряхте достъпа и лъжехте и мажехте. 15-те болници, разбира се, тия парцали пътна помощ, 15-те дусани кенефа и 15-те парцалани, соклички, чантички и чеветата у нас. Ще отговаряте за 15 живота, за стотиците хиляди левове, Радев, и от тук нататък, ако моментално не спрете зверствата на семейството ми и да се опитвате изроди мръсни да ни претрепете, да откраднете чрез документа, ще лапате пишки по затворите копелета престъпни, ако не ви убият преди това, защото сте изроди с присъди и имаме право да ви оставаме на място. Моментално освободете семейството ми, защото този път вие изроди престъпни ще имате всички неприятности и ще ви докарам още толкова свят мръсни престъпни кенефи, смъртни присъди, Радев и агитка, както за тия изроди от СДВР, дето развлачваха и зверстваха дусани селски мутри на жени, деца и възрастни изроди престъпни. Мишки гнусни, дето ако тънави пардаши ще пищите като женички. Моментално освободете семейството ми. За последен път и да кажете СДВР изроди престъпни. Къде са останалите членове, намърдали се в домовете им и се все по-жестоко трепят хора, както виждате, мършите престъпни, за да откраднат имотите чрез документална измама, да лапнат парите. Ще лапате пишки по стълбовете и по затворите, нищо друго няма да лапате повече. И моля за моментално съдействие Интерпол, комисара на Европейската комисия на Брюксел, полиция за Киев, Висш Върховен съд на Залцбург за човешките права. И, мили колеги, приятели, моля ви, поствайте. И за последен път те предупреждам мръсно, престъпно копеле, извод, директор СДВР. Смърт за тебе, копеле, ще връщат чеветата на човете. Стотиците, които иззеде, чрез зверства, побой, мъчение. Връщай семейството ми, кретен с тия моята и Гоце Делчев, с колата на зет, изроди мръсни.